Да. Сам. Сега това е Бисер играча. Това е Ради боса. А това е Метин боса. А това е снимача. Снимай тук сега джагите. Да видим кой ще би и кой не. Айде, давайте, момчета. Бисер един. Сега вече виж какво става. Ари бе, Ради! Мете, дръжи. Сега ще ти го вкарам. Еша бе! Метине! Панар, снимай нас. Снимай топката, виж сега кажа, влез. Снимай. Ема чоше се! Ради бе дева! Без дърти, Ради бе дева! Чакай, не взема го. Той ми го вкара! Сега ще ти го набутам, Бисере! Ти дето ми го набута тежи! Така ми го набута! Айде! Давай, че времето лети! Това Ради, той ни прибива, човек! Той ни убива, човек! Той направо ни прибива! Той ни сразива, човек! Той ни срази, ние сме двама, той един! Браво, бе! Гледай, там виж, кара топката! Ради кара топката! Я бе, ти само ще не кажеш, ти може да вражда. Айде бе, аз топка не има, сега ако ни я прата чоу плен, дори пана. Само да ми падне сега. Чакай, бе, Ето това е... Айде бе, снимаш. Ето това е DJ Sensi. Продължим играта, айде. Нали си мила? Айде бе! Снимай Ради после. Долу даже пика, бе. Ай, че времето ми стига. Бач. Ама следва да те ми деме. Валерий, зазо. Айде бе!